Еми, здравейте хора. Ще говоря общо взето за някакви неща, свързани с Unix философията, тъй като не съм 100% експерт, не ми смейте много, ако нещо сгафя. Общо взето, пак идеята ми е за една операционна система, която не съм много сигурен дали вече се девелопва активно. Преди около 15 години някъде била започната от авторите на оригиналния Unix, т.е. Кен Томпсън и Роб Пайк, които нали, са на някакви много готини пичове като цяло. Общо взето, идеята на тази операционна система е да се запази Unix философията, така каквато е била нали, през 70-те и 80-те години, с най-голям акцент върху простотата на самата система. Тъй като тези хора, които са почнали разработката, са забелязали, че с течение на времето техния Research Unix е бил, общо взето е бил форкнат от много нали, различни организации. AT&T Unix се появява, BSD Unix, които вкарват много различни промени и на тях не им харесват общо взето. Затова решават да го направят това нещо. И общо взето ще кажа кое мен много ме кефи в тази система. Мен е кефи, че например, че е Network Transparent, общо взето и че е Distributed, нали? Тоест, общо взето всичко, което е на други компютри в мрежата, може да си го аксесвате все едно е на вашия компютър. Друго какво? Също всяка, почти всичкия софтуер, дето се пише за тази операционна система, използва API-то си през файловата система. Тоест, да речем, мрежовия стек, всичко може да се аксесне през /net, има такова дърво в файловата система, което според мен е един много елегантен модел. Какво друго? Също така, този проект е тясно свързан с проекта Go, нали, за езика Go, който в момента е доста иновативен език. И макар, че не е много популярен, нали? И общо взето, това от мен. Ако ни спогледнете го това, ако ви изкефи, сложете си го в виртуалка. Надявам се да не съм бил много скучен.